8,2 milijarda juana ili oko 52,4% дял от общите. Тъй така са донесли приходи от 100 милиона всеки, включително 39 опалски поглавия. Постъпленията в офиса на страната са се увеличавали стабилно през последните 20 години. През 2002 те бяха едва 1 милиард. През 2005 са вече над 10 милиарда. Само 3 години по-късно са 20 милиарда, а през 2015 се удвояват до 40 милиарда.